Сменихме малко декора на сутрин с BBT. Ние с Ивета сме на другия... Аз даже полагам с декора. Ето, държа тук лампата. На другия диван. Сега ще ви представим нашите гости. Това розово прасенце е актьорът Георги Стоянов. А ето там, за тенджерата, се намира Ивет Лазарова. Последите на дядо Коледа. Това е темата, която поставяме на следващия разговор. Сега ще пуснем една музика. Това ще бъде един интересен разговор. Хайде малко супа и китка Макданос. Блях! После грах, спагети и компот. Ей! Шоколад и пица с мармалад. Не, не, не! Да, да, да! Не, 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 не! Да, да, да! Не, не, не! Да, да, да! Не, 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 не! Да, да, да! О, да! Ах, защо? Защо ти протестираш? Вдигаш шум и глъч до небесата. Какво той, че тъпчете в устата? Няма кажи ми а. Хайде! Не, не, не! Да, да, да! Не, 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 не! Да, да, да! О, да! О, не! До Коледа ти трябва да ядеш. Няма! За да можеш бързо да растеш. Не искам! И подаръците да ни раздадеш. Забрави! Прегладни! Забрави, забрави! Прегладни! Не, не, не! Да, да, да! Не, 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 не! Да, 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 да! Забрави! О! Помощ, чува ли ме някой? Не, не! Няма да има подаръци, няма да има празник! Ще има! Няма да има, няма да ям, няма да пораш! Браво, беше много забавно! Тук една още веднъж, Георги Стоянов и Ивет Лазарова, заповядайте сега. Здравейте. Тук на диванчето при нас. Здравейте! Ще се появиш ли? Здравейте! Жоро, ти ще се покажеш ли? Или така оставаш? Нека да те видят все пак и децата. Добре. Ето, вътре имало човек. Така. За голяма изненада. Ивет, може ли само тази маса малко да изместиш? Да, разбира се. Да те видят и нашите зрители. Тук импровизирано превърнахме нашата стаечка в сцена. Разбира се, тя не е пригодена за такива важни големи гости. Как се обърнаха така нещата, че прасето почва да гони, а не да го гонят него на Коледа? Да. И вместо последите на прасето, последите на дядо Коледа. Аз като разбрах, че ще играя прасенце, и веднага ми хрумна тази мисъл, на която му хрумна на всеки. Какво се случва на Коледа с прасето? Но! Все пак това е пиеска за деца. И на прасето нищо не му се случва. Той, не само той гони дядо Коледа, дядо Коледа гонят всички герои, защото искат подаръци. Те са деца всъщност. Зайчето, патето, прасето. Въпреки размерите. Да. И очакват подаръци. Но няма да издаваме много от пиеската, за да видя децата какво се случва всъщност. Видяхме обаче, че дядо Коледа е подложен на насилие. Трябва да яде, за да порасте. Всъщност историята е много приятна, защото в навечерието на Коледа се събират... да наречем горските обитатели, които са нали малки деца, да украсят една коледна елха и всъщност намират една играчка на дядо Коледа, която започва да им обяснява, че трябва да бъдат по-търпеливи и той трябва да порасне, за да получат подаръци. Но тъй като няма търпеливо дете, когато чуе думата подарък, затова всички решават, всеки по-своему, да му помага да порасне по-бързо, за да получи подарък. И той всъщност за това е мъничък. Аз Но сигурна, дали ще порасне накрая, ще видим. Всички злояди деца ще бъдат много доволни, като видят тази сцена. Ето, не само на мен се случва. Яш, да. Служичката. Кои са другите образи в постановката? Сега видяхме дядо Коледа и прасето. Има ли други? Има. Има един невротичен заек.
който няма търпение да украсяват елхата и постоянно пришпорва другите с един часовник, че закъсняват, защото дядо Коледа ще дойде. Има едно пате, много красиво, между патето и... Неговата суперсила каква е? Защото... Патето, невротичен, прасето и... Патето е организатор. Тя отговаря за организацията на всичко, но малко закъснява. Винаги. Да. Протича една... Има любов между прасето, да, и патето. Да, любовна история между прасето и патето. Много, много тънко загадка. Незабележима. Почти едва. И едно мече. И едно мече. Бавно, спокойно. То всъщност трябва да спи по това време. То е баланса. Да. За всички образи. Да. Мечето е баланса. Обикновено той не е разбрал винаги какво точно се случва. Той е сънен. Да. Къде можем да видим сега тази постановка, да поканим и дечицата, и техните родители, тъй като ние като възрастни също много се забавлявахме този отказ, който разиграхте тук? Ами в Столичен куклен театър на 14-ти в 19 часа имаме премиера и от 15-ти започваме вече да играем всеки ден така наречената коледна кампания. Коледна кампания. Започва. До 26 декември. И така до след Коледа дори, да. До 26 декември, да. Играем всеки ден. Естествено, различни представления. Не само това, имаме още няколко коледни представления. Коледен карнавал, Тримата Снежковци и Доктор Дядо Коледа. За костюмите няколко думи да ни кажете. Ами, костюмите, всъщност костюмите това в момента важно, са да. Нашите кукли, защото за ние ги обличаме. Да. Ами, куклите... Можем да кажем за костюм едни много симпатични оранжеви гъщета на прасенцето. Да, те му бяха направени в последния момент. Малко голичък беше Гошо, но го пообляхоха и си акценти, заприлича. Зелени, нали? Да. Това за костюмите. Тиранти, както е модерно в момента, нали? Да, всички да. Бутици. Да, и беше и плешивичък, почти колкото мен. Сложихме му и косичка. Е, явно... Ето. Еволюирал е така героя. Да. Готви се за премиера за това. Това е последния му вариант. Цветята откъде са отпрети? Какво трябва да символизират или? Цветята всъщност са символът на любовта му към патето. Тъй като от време на време няма свободна ръчичка или лапичка, така да го наречем, за да и подари цветчета и затова си ги носи така на коремчето. Винаги да знае патето, че всъщност получава цвете от него. Какво ще ни кажеш сега за дядо Коледа ти? Малко мъничък на фона на, ами, на да, прасето. Той е доста мъничък, но пък за сметка на това е... Подвижен, бърз. Много подвижен, много бърз и е човече с така ярко изразен командващ характер. Той е доста капризна личност, се явява в цялото представление. Тъй като в един прекрасен момент му мръзва всички да се грижат за него и да искат да му помогнат, защото... го съдят, хранят го на сила и поливат го и какво ли не преживява. Като малко дете, точно. Точно. И всъщност накрая, когато... Без да издаваме всичко. Без да издаваме всичко. Наближава финала, може би най-щастливият човек заедно с децата, че идва края на представлението и последните изненади е моя персонаж. Защото го оставят на мира. Да. А защо го оставят на мира, ще видим на 14. Да кажем нещо за актьорите, които участват в този спектакъл. Освен нас двамата, участва и Венцислава Асенова в спектакъла, Димитър Тодоров и Явор Гигов, капризният заек. Явор Гигов. Да, всъщност всеки малко или много дава частичка от себе си във всеки образ. Не казвам, че Явор е капризен. Или че е невротичен. Не. Просто така. Това звуча като оправдание. Просто звуча като да. А за музиката? О, музиката. Музиката е на много сладки Акада. Детски песнички, да. Поне това, което чухме тук. Чудесна музика написаха група Акага. Беше много забавно с тях в студиото, когато записвахме песните. Изключителни професионалисти и много хубави хора. Ще има ли много изненади за децата сега по време на представлението? Значи, децата, идвайки на коледно представление, в тях така един трепет живее, защото те знаят какво се случва накрая. А накрая винаги идва дядо Коледа. Така че
за тях няма начин да не е забавно. Ще има изненади и за тях. А малко излизате от образа на Дядо Коледа. Няма ли, т.е. представяте го в малко по-различна светлина, тази, която си представят по принцип децата? Сега такива интересни реакции, дали очаквате от тяхна страна? Ами, между другото, по време на репетициите, три дечица дойдоха да ни гледат от възраст от 3 годинки до 5. И в различните моменти на всяко едно от децата му беше уникално смешно и забавно. И въобще не възприемаха тази кукла, че е мъничка и че, например, нали, не отговаря на стандартното ни разбиране за Дядо Коледа. Приемаха го абсолютно така с неговия проблем и го съпреживяваха. Те нямаха такива предразсъдъци, както ние имаме. Ама той е мъничък, ама нали не изглежда като истинския и така нататък. Тук има един много голям проблем. Къде са Дядо Коледа? Къде са Снежанка и джуджетата? О! Не са се родили още, ако Дядо Коледа е толкова мъничък. Джуджетата не присъстват в случая като част от сценария. Аз как да кажа, че всъщност, освен деца, които идваха на репетиции, идваха и доста възрастни хора. Възрастни. Всъщност, сядайки в салона, те също стават деца. Забавляват се изключително. И вие, ако дойдете да гледате това представление, ще забравите, че сте възрастни. Аз се усетих дете, докато гледах. Няма начин да сте толкова. Усмивката не слизаше, каквото да се случва. А Снежанка и джуджетата може би по-нататък. В момента са в кратък отпуск и може би в коледна отпуск, да кажем. А бихте ли анонсирали и другите представления? Вие споменахте, че до 26-ти, до Коледа, ще още две споменахте, но нека пак да ги кажем. Още две. Ами тримата Снежковци. Да. Доктор Дядо Коледа. Доктор Дядо Коледа. И Коледен карнавал. Всъщност още три представления. И Снежната кралица. Между другото на Андрес. Снежната кралица, да. За да забудим любопитството на зрителите и за да ги поканим, няколко думи да кажем. Снежната кралица ще играем още тази събота, ако не се лъжа. И това е едно чудесно представление, Снежната кралица, което не е коледно, всъщност. Снежната кралица е класическо заглавие. Да, зимна. Зимно заглавие. Зимно заглавие, да. Скиорско. Като за него. Той е така доста съвременно. Използва много съвремени технологични приеми. Снежната кралица и така като зрелище изключително. Един френски критик, който ни гостуваше по време на фестивала тази година, кукления фестивал, каза, че ако може, би пренесъл едно от представленията, които би пренесъл във Франция да се играете Снежната кралица. Така че това не е малко постижение за едно куклено. Това е комплимент голям за вас. Да, само по себе си, да. Голям комплимент. Какво се случва, ако децата искат да дойдат на сцената? Има ли такъв момент? Има ли сте такъв момент в практиката? Непрекъснато. Има. Значи децата нямат тази бариера. Значи това, което се случва там, те са вътре в него и няма искат нищо. Да, питнат. Да, няма нищо по-нормално от това. След края на представлението особено, да се качат на сцената, да пипнат и не е проблем никакъв за нас. Всъщност. Много често даже когато това даже много хубаво, те са харесали пиесата, искат да се включат. Искат жив контакт с героите и много често когато имаме организирани представления, всъщност организират и след това срещи с точно децата с героите, които са гледали отделно вече да ги видят. Децата влизат в приказката. Да. Нашата публика е шумна публика. И винаги искрена. Да. Тя затова е шумна. Тя коментира непрестанно, обсъжда какво се случва с родители или с приятелчета, ако са дошли. Ние работим в изключителен шум. Във вредна обстановка. Да, много тежки условия на работа. Благодарим ви много, че бяхте гости. Аз сега искам да те помоля, Жоро, отново да сложиш костюма на прасето. И може би заедно с Дядо Коледа, едно коледно пожелание към нашите зрители и по-специално към нашите... Аз може би сега отново ще те помогна с лампата, защото... Към нашите най-малки зрители. Габаритите на нашия гост са изключителни. Изключителни. Желаем ви... Добре, втори дубъл. Желаем ви щастливи коледни празници!
и обещава много, много подаръци. Малки приятели. Аз ви обещавам гарнитура. Ех, пращо. Нека така положително да се разделим, уважаеми зрители, с пожеланието на дядо Коледа и пращо или прасенцето. Бъдете утре отново с нас.